Юнак, ева да пробваш едно сирене и кашкавал с Яна. Ай, тук една клечка ще ти дам. Сега пикапки. Взимай клечката. Да пробваш сирене и кашкавал с Яна. И за вас една. Всеки трябва да опита. Такава е традицията в нашата къща. Домашно е, в къща сме го направили. Пробайте, това е кашкавал, това е сирене, а това е пушен кашкавал с Яна. Айде бе, дай ме една по-смело. Как това ви сега? Дали сте си кашкавал? Добър ден. Добре дошли в нашата къща. Нищо заповядайте, сирене, кашкавал, пушен кашкавал с Яна. Пушения е този. Кой ме тук, бе? Кисело мляко. Кисело мляко имаме. О, жената направи кисело мляко, бе.